Големи спомени. Още повече, че днес е малко по-специален. Линията, като за пръв път това, което става в Бургас, заедно с моите приятели добре, да направим този турнир за малките деца. Аз съм щастлив да съм в този град, защото имам много неспомени този град. Вие сте много малки, не знаете, че ние от първите мачове в юношките на това отбори е точно като Бургас. Още на стадион Локомотив, стария стадион. И след това вече годините с Христо Сърчал, с други приятелки, които сме гледали, с Деско сега, като правим цялата екипировка за новия бран. С Любо Шейтанов също. Големи спомени имам от този град, защото сантимента ми има напуснал. От тук сме тръгнали, минали сме, играли сме тук. Никога не забравя първия матч на лека му пръст на Трифон. Говориме за него. Пак е там отгоре и пак не гледа. Първия му гол за националния отбор тук в Бургас срещу Германия. Спомени много. Така се връщаме. Едни от най-големите футболни имена държат твоята книга в ръцете си. На кой още искаш да подариш? На кой не си дала? Не знам. Достъпна на всеки. Направя се на любов. За втори път съм тук в Бургас заради книгата. Просто обеща си продължава. Макар че вече съм 11 години в Америка, ваш колега. Но обеща си остава, защото успях да се пропада. Може би това ме е големият въпрос. Не си ти казали на младите футболисти, Ларич, какъв пътят на успеха? То на книгата на първата страница е написано, какво трябва да правят. Да си вярват, че могат. А щом го искат, значи трябва да го постигнат. Никой не се отказва от трудното, защото е най-лесно да се отказва. От трудното, да кажеш, да не става, ще отивам друг спорт да правя. Аз не се отказах от моите мечти, не се отказах от това, което исках да седам като дете. Успях много от тези неща, които си поставил като цел и да ги постигна, да се трудят, да работят, да слушат треньорите, да слушат училище на Аванда, защото много се заблуждаваме в днешно време, че като играе в футбол, трябва да бъде да копира някъде. И като трябва да си на своя път. И майките и бащата по-малко са мешали от тези неща, защото много пъти ги объркат деца. За тези 11 години много се помни българския футбол. Продължава да следиш обаче и първенството, и мечтите ти продължават. Кой да е с купата, кой да е шампион. Така ме е радост, че много пътувам. Много малко време нашия спорт, защото разликата е много голяма. Интересувам се, естествено се интересувам, поддържам връзка с всички мои колеги на времето. Дано някой ден се върне тази обич на терена. Видите, че само преди няколко дни имаше финал за Купата на България. А виждате, днеска в Бургас има повече хора, отколкото на мача. Това е голямата работа. Това е болното.